папайята реших да добавя настъргани дехидратирани бадеми. И няколко кокосови стърбочини. И към това може да допълним с мъничко йогурт от кокос. Ето така се получи от една папая едно пълноценно ястие. Това е една идея за подсладена закуска или ястие. И не забравяйте западните ритуали, зелените треви всеки ден. Това е от мен. И до скоро. Чао!